Здравейте хора, сега ще снимаме най-новото видео в канала ни, как пробваме ето това. Да имам го сега. Това е ново нещо, което никога не съм го пробвал. Това е Salty, бла бла бла, Toys от Squid Game. Може да ви се падне това. Може да ви се падне това. Тук. Куклата. Гардовете. Squid Game. Някаква друга забавничка снимка. Някакъв играч. Някакво прасе, където е бати грозното в късата. И нещо си друго. Четете някакви инструкции. Бла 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 бла. Salty Toys. Сега... Паднало ти се... Ой, какво ти се е паднало? Куклата ти се е паднала, май. Никога.